Жорка, ето ги доматките моите. Тук първите край вратата нещо ни вървят добре, но гледай какъв домат! Даже нещо му има тук. Така, я да видим сега тях. 1, 2, 3, 4, 5 китки. Я тук да видим коста. И при мен има домати, не като да няма. Тези са карния сорт. Много са твърди. Професионални семена, устойчиви на високи температури. Обаче са много твърди. Също като доматите от магазина. Има доматки, не като да няма. Тези трябва да са Сан Марцано, но тези съм ги сложил за сушене. И я виж до къде стигат. Ето ги моите черита. Отрупани с цвят. Има доматчета. Ето тук още един голям домат. 2, 3. Ето тук има още. Краставиците ми въобще не вървят. Нещо им стана. Трябва да ги пръскам. Спряха да дават краставички. Тук има някои корени с домат, които няма много домат по тях. За един сорт са слагани, пък те са някакви други. Не знам какво става. Тиквичките тук в оранжерията въобще не вървят. Отвън домата въобще го няма никакъв. Има тук там е доматчета отвън, но не вървят. Слънцето ли ги изгаря, какво става, не мога да разбера. За сметка на това пък чушките просто побъркват. Краставичките отвън вървят по-добре.